Все още ли се притеснявате, че не намирате бельо, което изглежда добре и е удобно? Тези бикини с висока талия определено са най-добрият избор. Цветова схема е MCARON, красива и удобна, средно висока талия, не само перфектно покрива корема, но и топли, особено подходяща за тези, които търсят комфорт и здраве. И това не е обикновено бельо. Дъното е още по-вълшебно. Той използва малък дизайн на пелин, променящ температурата, който незабавно изчезва, когато се натъкне на влага, топлина или влажност. Има силна дишаемост и абсорбция на потта, така че винаги ви държи сухи и удобни, далеч от проблеми и миризми. Двуслойният дизайн с вентилационни отвори допълнително подобрява дишането и осигурява цялостна грижа. Предният коремен колан има лек натиск и висока еластичност, и отскача мигновено назад, така че винаги е в перфектно състояние. Дизайнът, покриващ изцяло бедрата, няма да падне или да се забие в краката ви. Еластичността в основата на бедрото също е много силна, така че дори сестрите с дебели бедра могат да го контролират лесно. Не го пропускайте.